Mas vou jogar essa casa. Mink. Să steve, spune cu el două stăne ăștia. Da. Камен, злочкът. Последно беше камен и злочкът. Злочката, да. Как беше? Преди да дойдеш? Не може да уренирам. Просто заболи ме отдолу и не мога. Всичко насякъде болеше? Да. И наприх всичко, каквото ми казахте, и вече друго. И за вените? Да, опри се. И за вените, къде ми дадахте. Там, не? По-друго е. Да. Гръбначния стълб? Да. И гръбнака, къде ми поизправихте. Добре. И раната тръгва да зараства, така ли? Да. Добре, благодаря ти много.